Въпреки възстановяването на криптовалутите като биткоин и етериум, индустрията продължава да се бори с регулаторни и правни предизвикателства. След скандала с главния изпълнителен директор на FTX, Сам Банкман-Фрид, който беше признат за виновен в пране на пари и измама, и оставката на Чангпенг Джао, бивш ръководител на Binance, който призна вина по федерални обвинения, криптоиндустрията стъпи на нов етап на регулационно предизвикателство. Скандалите около FTX и Binance не са просто изолирани случаи. Те служат като отражение на по-широките предизвикателства, пред които е изправена индустрията. Новините за изваждане от служба и правните преследвания не са причина за паника, но по-скоро застрашителен знак, че регулаторите вече не могат да игнорират бързо развиващия се свят на криптовалутите. Чангпенг Джао, който дълги години беше лицето на Binance, подаде оставка след признаването на вина по обвинения в нарушения на санкции и правилата за борба с прането на пари. Този ход, свързан с огромни глоби и конфискации, подчертава, че криптовалутните борси трябва да се съобразяват с законите и регулациите. Въпреки тези предизвикателства, Binance съхранява своето господство в индустрията. С обем на търговия от 3,3 трилиона долара между януари и ноември, борсата продължава да бъде лидер пред конкурентите си Upbit, OKX и Coinbase. Данните в нашата графика са от The Block и са актуални към 23 ноември 2023 година. Въпреки че всички тези борси съобщават за големи движения на средства, общият обем е забележително намален в сравнение с предишната година за много от големите участници. От самото си създаване, криптовалутите са на нерегулирана почва в очите на законодателите поради своята децентрализирана природа. Решенията относно FTX и Binance служат като предупреждение, че криптовалутните борси трябва да действат в рамките на законите за финансовите институции и продукти, за да избегнат сериозни последствия. Главният прокурор Мерик Б. Гарланд подчерта значението на регулацията в този сектор, отбелязвайки, че използването на нови технологии за нарушаване на закона не е толкова разрушително, колкото е престъпническо. Следващите стъпки в регулационния процес ще бъдат ключови за бъдещето на криптовалутната индустрия, като съчетават иновациите с необходимите законови рамки за устойчив и отговорен растеж.